Забавете темпото, пригответе си домашен хляб. Книгата Домашен хляб с квас от нулата дава ясни инструкции и съвети за това как да постигнете идеалният перчем, коричка и големи въздушни мехури. Авторът Джеймс Мортън предлага множество снимки, практични съвети и съвети за устраняване на проблеми при приготвянето на вкусен домашен хляб с квас. Ще получите ясни инструкции за всичко необходимо от подготовката до видовете брашно, месенето, оформянето, втасването, нарязването и печенето на перфектния хляб. Хлябът с квас е нещо повече от храна. Той е наука. И книгата «Домашен хляб с квас» от нулата ще ви разкрие всички тайни и детайли от нея.